Мани, че свикне, мани го. Значи, първата стъпка е така да увивате. После като свикне, няма да има ядове. После увивате още, но придържате Он не е първата свикнал да се част. дели. Да. Така, там, помня. Здраве, Клара. Така. Благодаря. Ето, това се нарича поничка. Аха. По-горе! Мекичка. Да. Сега... Читайчо горе! Това е коса, се нарича Аха. коса. Нали Като също гуми има един магазин за раници? Като пуснете самата поничка, Точно така, се като пуснете нарича самата. коса. Като спуснете самата мамичка, като искате. Ти по-добре, Николет. Не разбира. Ето, Не, от Македония му купих. сега... Опашка. Да. Сега ще Много, кралсана. много, да, имаше много раници. И тая, да ти кажа, той си много хареса. На мен ми хареса. Така на гръбчето ортопедично, отдолу е такова твърдичко, нали, да не е меко, такова твърдичко. Абе, много хубава раница, много ми хареса. Ето... 83 лева. Още завивате, но малко по-малко. Развали Да. ви се. Да. Но това май... И това така. се нарича, как се Добре, казваше тогава. това? Това е панделка се нарича, но много не Айде, прилича чао. на панделка. Ето, Айде, чао. от така прилича на панделка. А, По-скоро на мини прическа. Мини. аха. Да, мини Па я исках да видим това апартамента, но да го гледам. всъщност. Това се нарича опаш. Айде, Ники. Сега ще ви Моме, чекайте после, че дойме, ще ми прави